7-годишното велико бедствие вече е започнало. Искате ли да посрещнете завръщането на Господа? Бедствията, предсказани в Библията, настъпват. 7-годишното велико бедствие вече е започнало. Голямата катастрофа, която ще унищожи човечеството. С силно нетърпение ли очаквате завръщането на Господа? Лиже ли ви сърцето да срещнете Господа лице в лице ден и нощ? Но как ще се яви Господ? Господ Исус каза: „Аз съм пътят, истината и животът“. Христос е истината, пътят и животът. Само Христос може да изразява истината. Ако искаме да посрещнем Господа, трябва да търсим Божия глас и да търсим истината. Защото там, където Бог се явява, непременно ще има изразена истина. Само тези, които жадуват и търсят истината и я познават, могат да разпознаят явяването на Бога и да посрещнат завръщането на Господа. Както Петър, който успя да разпознае, че Господ Исус е Месията. Нали не беше защото той чу Божия глас и разпозна, че това, което Господ изразява, е истина? А какво да кажем за фарисеите? Те ясно чуха истината, изразена от Господа, но отказаха да я признаят, дори осъждайки думите на Господа като богохулство и извършвайки греха на богохулството срещу Бога, което ги доведе до наказание от Бога. Различните нагласи на двата вида хора към истината доведоха до различни резултати. Коя нагласа ще изберете вие? Не мислете, че това не се отнася до вас, защото този избор вече идва при нас. Исус пророкува: „Имам още много неща да ви кажа, но не можете да ги понесете сега. А когато дойде онзи, Духът на истината ще ви опътва на всяка истина“. Когато Господ се върне в последните дни, Той ще ни води в цялата истина. Сега Исус вече се е върнал и е изразил много истини, за да спаси човечеството. Ще изберете ли да търсите и изследвате, или ще ги отхвърлите? Знаете ли как можете да посрещнете Господа? Моля, кликнете върху линка на началната страница, където свещеникът ще продължи да споделя с вас.